Ръководството на Верея взе решение да бъде монтирана трибуна с метална конструкция и след завършването на ремонтните дейности капацитетът на стадиона в квартал Колюганчев да бъде 3500 зрители. Според изискванията на Българският футболен съюз, отборите от първа професионална лига трябва да разполагат със седящи места на стадионите за над 3000 човека. А официалната трибуна на стадиона в момента е с капацитет за 1500. От Старозагорския куб заявиха, че новата трибуна, която ще бъде конструирана в източната част на стадиона, ще бъде готова за експлоатация до 30 юли, когато стартира новото първенство в първа професионална лига. Възможно е през новия сезон съоръжението да бъде използвано и от други отбори от професионалния футбол, които нямат осветление на своите стадиони. Стадиона в Стара Загора е заявен като вариант. На който мачовете си да провежда отборът на Ботев Пловдив.